Ева. Не так, гледай. Не так. Само еще. Айде отиваме так. Внимавайте точно. Айде. Да? Айде. Айде. Седни. Боско пак не по-добре. Това не ги бърне тялото. И си ще съдим. Как замаха место. Момчета. Айде! Дай, Петя! Дай, по-добре, дай! Браво! Браво, майстори. Айде, че въртят! Кой викаш браво? Там три. Карай, бе, нищо. Не мога от... Долу, лягай, айде, нарежи. Седи. Идват, седи. Внимавайте, Тошко само. Нека казвам. Снима. Нищо на Тошко сте видели. Бета, място. Нищо лягай там, една, идват отзад. Не, Не за минат нататък. Тошко избърза малко. трябваше тук да ги... Няма беше страх да ги стрелям аз. Не бе, от тук, ако ти бяха. В ъгъла, да. Кажи, бе. Камерата. Снимай с положливия апорт. Бетане. Виждат ме. Тяха не заминах. Мамата я виждат ме. Идват. Внимавайте точно. Айде! Дай, Петя! Изправи се снимаш. Ай, Петя, порта! Бета! Тука! Бета! Такива, бе! Дай! Тройката, саре долу! И отзад една единичка. Мама ти кутка. Роля тук, роля. Роля тук. Те ще дойдат по това. Айде. Айде, бързо! Айде! Не, въртай.
Леле, как чупи какво. Ско нещо. Ево, долу, ниско. Няма кацна един да чупи. Тия са много високо, не го стрели. Дай бета, пърда. Дай бета. Туме бета. Кола става, спите бе. Спите. Кой? Той пада. Пада, ама няма го намерим. Го падна. Как го втория удари? Карай. Ела тук, спите, това кацна тук, това замина. Дай бета. Добре, ще го подпрях. Айде, номерата. Добре, съм толкова добър, мамка. Дай петица, че няма. Идва един, лягай бързо. Това не е от него. Как бе петицата, бе? Петицата горе. Там, А тя е там върху. Идва. Обаче навижда. Не навиждаме. Виждаме, бе, той отгоре високо тук. Върти. Лигнирал. Върти, идва. Той ще дори. И гледа откъде ще дойде, сега да го. Идва. Идва. Отзад ще дойде майка му стара. Идва. Аре, дайте го, бе. Ще касна. Зарима. Айде, късмет. Другия път да се научи да стреляш, Митя, да не го пускаш толкова надалече. Да не го пускаш толкова надалече другия път. Намер ли е? Слушай, на 2 км падна, бе. Няма 2, няма 3. Намер ли е ми так? Браво. Мъжки, ама прибрам мъжки. Нали? Това знае къде едно дюл прасема ни изстрелях. Самата дюбоза, ние гърнахме. Значи главата му почне да му седи на 2 стъкла седи. Главата почне да е... Бързо ли е? Я? Толкова бързо го надуших. Те са направили ти на дюк команда. Бах тяхна майка с коли, веднага са го награбили. Виж къде има с шмак порел. Къде? Това е износ? Това е носи. Няма, тя лигва, бе. Тя един път вече като се задава. Четвърка! Въртят.
Чупат. Не върни, бе. Идва над нас. Отпред. Айде, дайте им домана, колко те върни, бе. Нищо, бе, колко се върнят. Идват. Отдолу върнят идват. Над нас точно. Идват към юретта. Чупи и шива. Идва. Чупат. Айде. Кой взема? Благодарим на Шибека. Много поздрави за бат Любо. Специално тук от групата от Поморие днес съм на гости. Страхотен лов. Го едно чече. Що не каза да му го стрелна? Не мога, бе, как? Не, забранено това. Забранено. И ние като него спазваме закона. Кой се мъчи с тази лодка да гребе? Тук за лодка не става. Много гребци не можем да събереме. Да, бе. Ей, така. Айде, бараба. Чакай! Тръгвам. Не е медиро, харабърски. Харабърски ли? Харабър, бе. Мазен паток. Така. Айде, пак ме так, пак пълни високо човек. Така. Ай, снимай цигарина сега! Снимай цигарина! И ако спирам умерно, просто само леко. Специално за бат Любо Шибека. От големите. Те са от големите, бат Любо. Малките не ги биме. Оставихме да растат. На сука! Айде. Дай ги поноса малко, аз после ти си младеж. Къде имаш повече свежи стили по гората? А не, шосето не може ли? Взимай си Алини.